как протича масовото имунизиране в страната и къде връщат желаещи заради липса на достатъчно ваксини. Имаше реална опасност от това, ако ние дадем заявените количества на първите пристигнали при нас общо практикуващи лекари, да няма достатъчно ваксина до края на деня в инспекцията. Делото за смъртта на журналиста Милен Цветков започна по същество. За разпита на свидетели и присъдата, която може да получи обвиняемият Кристиян Николов наживо. НАСА разпространи видео от кацането на ровъра Perseverance на Марс. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. COVID-епидемията в страната продължава да се разраства. Нови 5 области светнаха в червено, така вече в 19 региона на България заразените са повече от 120 на 100 000 души. По данни на Националния център по заразни и паразитни болести, в 10 области инфекцията засяга над 200 на 100 000 души. В Кюстендил заболеваемостта е 446 на 100 000, а в Бургас 277. През март се очаква да има достатъчно количество от всички видове ваксини срещу коронавирус, така че хората и личните лекари у нас да могат да избират коя да поставят. Това каза в студиото на Деня започва директора на столичното РЗИ. На този фон засилен интерес към денонощните пунктове за вакцинация. Сега повече от Милена Кирова. Добър ден! Добър ден! Среднощни опашки от желаещи да се вакцинират са се образували тук на този фургон, който виждате зад гърба ми в двора на столичната болница Свети Иван Рилски. Хора на всякаква възраст са дошли през нощта, за да избегнат опашките през деня. Иначе в рамките на вчерашния ден всички лекари, които са пожелали да получат от ваксината за своите пациенти, всички лични лекари са получили от ваксините, но не количествата, които са заявили предварително. Обяснението е, че трябва да има достатъчно, като шефа на столичното РЗИ обяви, че към момента там има около 5000 дози ваксини. Иначе в четвъртък се очаква нова доставка от 12 000 дози ваксини на Модерна. До края на седмицата пък у нас трябва да пристигнат близо 53 000 дози от ваксината на AstraZeneca. Очакват се доставки и от ваксината на Pfizer в рамките на следващата седмица. Вижте още в репортажа. Само за една нощ през фургона за ваксини на болница Свети Иван Рилски са минали над 300 души. 200 от тях след полунощ. Причините да не отсъстват от работа и да не чакат по опашки. Стараем се организацията да бъде стриктна. Разбира се, това не беше постигнато през цялото време. През нощта се създадоха опашки поради големия интерес. Процедурата е следната. Пациентите идват, има специално създадено място, където попълват информирано съгласие, след което влизат при нас. Прави се вакцинацията. Целият процес не отнема много време. 8 минути списане на лични данни. И поради факта, че съм работещ човек и ми е изключително неудобно през тези коридори, които са в останалите болници за вакциниране. И поради тази причина днес съм тук преди работа. В София има над 800 общо практикуващи лекари. Те вече заявяват конкретни количества ваксини, но вчера не получили всичко заявено. Имаше реална опасност от това, ако ние дадем заявените количества на първите пристигнали при нас общо практикуващи лекари, да няма достатъчно ваксина до края на деня в инспекцията. Това вече е поправено. Ваксини в столична регионална здравна инспекция има. Ако се наложи, ще бъде извършена релокация от други регионални здравни инспекции, така че да бъдат задоволени нуждите на София град. В момента се поставят ваксини от наличните количества. Основните количества, които очакваме да влезат в България през месец март, са над 500 000 дози от различните видове ваксини. Тогава е напълно възможно да достигнем до момента, в който всеки един гражданин на България би могъл да избере ваксината, с която иска да бъде вакциниран. Втората доза на всички, които вече са получили първа, е гарантирана, увери шефът на столичното РЗИ.
И накрая на тема избори, само да ви кажа, че всички от членовете на Централната избирателна комисия и тези на районните избирателни комисии, които разбира се са пожелали, вече са вакцинирани. Очаква се да пристигнат и списъците на членовете на секционни избирателни комисии, така че да има време до изборите да им се постави и първата и втората доза от ваксината. Благодаря за тази информация, Милена Кирова. Премиерът Бойко Борисов заяви, че разхлабването на мерките сред приоритетите на кабинета не е задължително, обаче веднага, щом отворят заведенията, да ги напълним. Това каза Бойко Борисов, който заедно с здравния министър Костадин Ангелов посети село Малево в община Хасково. Днес там дойде мобилен екип за ваксини. Репортерът ни Цанка Семерджиева включваме с подробностите. Добър ден! Цанка, слушаме те. И имаме очевидно технически проблем. Малко по-късно отново ще се опитаме да се свържем с нея. Междувременно, близо 3000 дози ваксини има към момента при личните лекари в Пловдив. Това съобщиха от регионалната здравна инспекция в града. Информацията дойде в отговор на многобройните сигнали от джипита, че ваксините не достигат. От днес в града започва да работи денонощен кабинет за вакцинация към болница Пълмет, уточниха от РЗИ. Междувременно мобилни екипи продължават да поставят ваксини в отдалечените малки населени места. Наш екип е в село Бойково, община Родопи, където живеят 84 души, а желание за вакциниране са изявили 25. С повече подробности включваме Нели Ангелова. Добър ден! Добър ден! Намираме се пред читалището на родопското село Бойково, където се извършва имунизирането. Голям е интерес от страна на възрастните хора. Личен лекар в самото село няма. Заради това за някои от тях това е най-удобният начин да се вакцинират и при първата възможност да го направят, те веднага са се записали. Лекарите от РЗИ и Пловдив пристигнаха с 30 дози на AstraZeneca. Те обясняваха на всеки за възможните странични ефекти, които в случая са нормални. Първи се имунизира най-възрастният жител на селото, 91-годишният Борис Рангелов. Той припомни, че в самото село е имало един случай на коронавирус. Жената, за съжаление, е починала. Нека чуем какво още ни разказаха. Знаме, че е лоша болест. Реших да се вакцинирам, че е за по-сигурно. Защото ето целият свят боледува и ние искаме да сме с всички. По телефоните на всеки съм се обадил лично. И им казах, отначало някои се дърпаха. Предупреждаваме за страничните реакции, които могат да се наблюдават, като болка на мястото на обождането, лека температура, симптоматика, която при поставяне на противогрипна ваксина или ДТК на времето, която се поставяше при децата, симптоматиката е такава. Мобилните екипи на РЗИ и Пловдив отново ще дойдат тук на място в село Бойково. Благодаря ти за тази информация, Нелия. Както ви казахме преди малко, премиерът Борисов заяви, че разслабването на мерките е сред приоритетите на кабинета. Борисов заедно с здравния министър Костадин Ангелов посети село Малево в община Хасково. Там дойде мобилен екип за ваксини, но повече по темата от Цанка Семерджиева. Добър ден! Добър ден. Мобилният екип пристигна тук с 150 дози, за да могат да се вакцинират всички, които желаят. Още от рано сутринта започна да се прави списък и около 37 души вече получиха първа доза. В селото живеят 1500 души, но тук няма личен лекар, така че този мобилен екип е изключително облекчение за хората, които искат да се вакцинират срещу коронавируса, тъй като няма да им се налага да пътуват до града. Малко по-рано тук здравният министър коментира, че ако вакцинирането продължи с тези темпове, още в началото на лятото ние ще се справим с проблема. В момента също продължава вакцинирането, прави се и списъка, очаква се около 60-70 души да получат първата доза. Това са предимно възрастни хора. Мобилни екипа имаме готовност да направим. Има места, където няма достатъчно брой лични лекари, където голяма част от хората нямат на практика
постоянен достъп до болници и ще се опитаме да компенсираме тези нужди навсякъде в страната. Върви вакцинацията с темпове, които на нас ни харесват до този момент. Разбира се, все още имаме така организационни проблеми на някои места. Пренасочваме ваксини от едно място на друго. Докато започне процеса да протича по най-гладкия възможен начин, със сигурност ще има такъв тип логистични затруднения, но това е живия живот. По-рано тук през деня беше и премиерът Бойко Борисов, който каза, тук беше и премиерът Бойко Борисов, който каза, че е доволен от темпа на вакцинирането и че отпадането на мерките е сред приоритетите. Той коментира и че в страната ни мерките са, за разлика от други страни, са доста по-слаби, но трябва всички да се придържаме към тях. Снощи имахме мини съвет с Шарл Мишел и още 5-6 колеги премиери, включително и холандския. От сутринта толкова разговори проведохме, дори самолета ни е готов. Кажат ли, че можем вместо Стир да докараме със самолет, веднага ще ги пратиме, така че в това темпо, което има в момента, да можем да го запазим. Четвъртък мисля, че от Pfizer идват още 15-20 хиляди. От Moderna и след от Moderna. От Pfizer, да. Каквото дойде, това се вакцинира. Няма избор. Колкото дойдат, които дойдат, всичките са добре. Не достигат ваксини срещу коронавируса във Варна. От регионалната здравна инспекция заявиха, че тази седмица на общо практикуващите лекари ще се дават ограничени количества до получаването на новата доставка. Има ли напрежение сред хората, които искат да се ваксинират? Ще ни каже сега Петър Дойкински. Здравей! Здравейте, да, има напрежение сред хората, които искат да се вакцинират, но не могат заради ограничения брой на ваксините, които са получили личните лекари. Връщане на хора няма да има, защото джипитата предварително ще се обаждат по телефона на своите пациенти и ще ги информират, че вакцинацията им ще протече едва когато се получат нови дози от препарата. Ваксини има, но те са за ревакцинация и за имунизация на секционните избирателни комисии. Вакцинирането им вече започна, както можете да видите пред един от кабинет. За вакцинация има голяма опашка, такава е тя и през целия ден. Подробности вижте в репортажа. 75-годишната Иванка Иванова научава от медиите, че вече има правото да се имунизира. Рано сутринта се свързва с личния си лекар, но разбира, че ваксини няма. Затова отива в имунизационният кабинет в регионалната здравна инспекция. Чака дълго на опашка, но я връщат, защото в момента ваксини има само за реимунизации и вакцинации на членовете на районните избирателни комисии. Моето джипи не е получило още ваксината, я трябва да се вакцинирам. Има информация, но явно няма ваксини достатъчно, защото при джипитата не са стигнали още. Все повече хора искат да се вакцинират и търсят информация от личните си лекари. В една от големите лекарски практики желаещите са 500. За сега достигнали около 20% от заявените количества. Получихме 90 дози ваксини. Пациентите няма как да ги обслужим. На този етап ще обслужим тези 90 пациента и ще чакаме нови доставки. В диагностично-консултативния център Света Екатерина има разкрит кабинет, където биха могли да се имунизират всички желаещи, ако има ваксини. На ДКЦ-5 са дадени до 26-ти, до края на седмицата, само 12 дози, което значи по 30 човека на ден. Сами разбирате, че това ще създаде напрежение и ще трябва да връщаме част от хората. От регионалната здравна инспекция във Варна заявиха, че имат флакони от ваксината AstraZeneca, но количествата са ограничени. Очаква се нова доставка в края на седмицата. Предстои във Варна да бъде открит денонощен кабинет за вакциниране. До края на деня ще стане ясно къде ще бъде разположен той. Очаква се от кметовете на малките населени места да подадат информация колко от тях желаят да се вакцинират. Там, където няма лични лекари, ще бъдат изпратени мобилни екипи.
Петър Дойкински за вакцинирането във Варна. Благодаря. А информация за зелените коридори във всеки град и къде може да се вакцинирате, ще откриете на сайта ни bnt.news.bg. През последното денонощие са вакцинирани 11 709 души, така общият им брой на поставените дози е повече от 131 000. 27 952 са получили двете дози ваксина. 1925 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 13 695 теста. Положителни проби са дали 14% от всички изследвани. Болните с COVID-19, които са в болница, са 3933, излекувани са 777 души, 79 обаче не са преборили болестта. Започна разпита на свидетели по делото за катастрофата, при която загина журналистът Милен Цветков. Първа показания даде Симона Цанкова, която е годеница на подсъдимия Кристиян Николов. Иво Никодимов следи делото, включваме го сега. Добър ден, Иво. Симона е била в автомобила по време на катастрофата. Какво разказа? Добър ден. Симона разказа, че ден преди катастрофата тя е решила да празнува рождения си ден и за целта преценили, че е най-добре да отидат на пикник на Витоша заедно с свои приятели. Там обаче ги срещнали полицаи и му обяснили, че не могат да се събират на едно място на открито в планината заради противоепидемичните мерки, съставили им били и актове. Тогава купонът се е преместил в дома на Кристиян в центъра на София. Пили алкохол от един от шотовете. Кристиян споделил, че нещо не се чувствал добре, след което решили, че ще си легнат. Преди да си легнат, обаче Кристиян, според думите на Цанкова, бил пил чай успокоителен и ползвал някакво мазило, което също било с такава цел. Ползвал ги тогава, когато имал изпити по време на сесия и много се притеснявал. Купувал ги онлайн. Тя не можа да посочи какви са точно чаят и това мазило, нито какво съдържат. Всъщност и част от защитната теза е, че тези добавки, хранителни добавки, са причина да бъдат открити наркотици в кръвта на Кристиян. На следващия ден се събудили към обяд и отишли на гости в дома на приятеля на Кристиян, Георги Иванов, откъдето тръгнали да пътуват, за да хапнат някъде. По това време Цветкова не помни какво се е случвало в автомобила, защото чела указания на подарък, който е получила. Всъщност станала катастрофата. Преди това чула, че Георги викал, а пък след катастрофата видяла Кристиян да се опитва да помага на Милен Цветков. Имаше и някои противоречия в показанията, но така или иначе ще видим как ще продължи делото и дали тези противоречия ще се окажат ключови за процеса. Благодаря. Иво Никодимов с информация по делото за катастрофата, при която загина журналистът Милен Цветков. Към новините отвъд океана сега, където броят на починалите от COVID-19 надхвърли 500 000 души. Президентът на Съединените щати Джо Байден обяви 5-дневен траур в памет на загубилите битката с коронавируса. Знамената на всички федерални сгради ще бъдат спуснати на половина. В Белия дом се проведе възпоменателна церемония с участието на Байден, съпругата му Джил и вицепрезидентът Камала Харис и съпруга й Дък Емхов. Обградени от 500 свещи, които символизират 500 хиляди жертви, четиримата запазиха минута мълчание. Джо Байден отправи емоционално обращение към нацията. За една година повече американци загубиха живота си в тази пандемия, отколкото през Първата световна война, Втората световна война и Виетнамската война взети заедно. Призовавам всички американци да помнят, но и да действаме, да останем бдителни, да пазим социална дистанция, да носим маски и да се вакцинирате, когато дойде вашия ред. В Чехия вече е задължително носенето на две маски или стерилни респиратори. Здравните власти наложиха мярката заради бързото разпространение на британския вариант на COVID-19. Съседна Словакия се превръща в критична точка в разпространението на вируса в Европа. През последните дни там има по 100 смъртни случая на ден, което е и най-високата стойност в света спрямо броя на населението. От неделя в Словакия има около 3700 пациенти в болница с потвърден коронавирус. Вчера словашкият външен министър определи ситуацията в родината си като трагична. Чрез механизма за гражданска защита на Евросъюза, Словакия вече поиска 10 лекари и 25 медицински сестри от чужбина.
Нидерландия, независимо от строгите мерки срещу COVID-19, се проведе експериментално театрално представление. Целта е да се проучи поведението на публиката, за да се изготвят ясни препоръки за организирането на бъдещите събития. 500 души се включиха в експеримента, който се проведе в театър Беатрикс в Утрехт. За да присъстват на представлението, зрителите трябваше да имат отрицателен тест за COVID-19. О, да, много съм щастлива. Най-после ще имам възможност за хубава вечер навън. Това е чудесно. Театрите в Нидерландия затвориха на 23 януари, когато бяха въведени строгите мерки. Надеждите са да бъдат отворени през април, но при строги правила. Искаме да разберем в кои моменти контакта между зрителите е най-голям. Каква е продължителността на тези моменти? Какъв е риска? Проучването участват психолози, които ще направят пълен анализ на поведението на зрителите. Включен е цял екип от учени, заедно с правителството, с 4 министри и целия сектор. Ние ще изготвим план как да бъдат възстановени събитията. През следващите месеци ще се проведат 8 експериментални събития, театрални представления, фестивали и футболен матч. Не се очаква премиерът Рюте да удължи с още 3 седмици вечерния час. Мярката трябваше да е в сила до 2 март, но в кралството продължава да нараства броя на заразените. Фейсбук е възстановил новинарското съдържание за потребителите от Австралия. Компанията е взела решението след като австралийските власти са се съгласили да променят спорния медиен закон. Той предвиждаше социалните медии да плащат на медиите за разпространение на новините им. Отблокирането на новинарския поток за Австралия ще стане следващите дни, увериха от Фейсбук. София, осъм на смръсен въздух, къде нивата на фини прахови частици са най-високи, ще разберем от репортера ни Карина Караниотова. Добър ден! Здравей, Юле! Вече е обяд, а мръсния въздух в София се вижда с просто око. От картата на Air София става ясно, че най-мръсен въздух в момента е в районите Разсадника, Красна поляна и Орландовци. Завишени нива на прахови частици има и в кварталите Хиподрума, и тук в Надежда, където се намираме. Нивата на замърсяване бяха най-високи около 1 часа тази нощ и на места те достигнаха 10 пъти над позволената норма. В момента замърсяването за София е около 3 пъти над нормата, средно за столицата. Затова вече се извършват извънредни проверки на промишлени, транспортни и битови източници на замърсяване с фини прахови частици. Обектите се проверяват дали извършват и нерегламентирано изгаряне на отпадъци, а всеки ден в София се проверяват и строежите, дали спазват изискванията за чистота. На територията на София в момента има активни 907 строежа. Намираме се тук пред един в квартал Надежда. От столичния инспекторат тук извършиха проверка тук и не бяха установени нарушения, но чуйте обобщена информация за проверките на строежите. От началото на годината до вчера сме извършили 471 проверки на строителните обекти, като са съставени 53 акта на физически лица и 41 акта на юридически лица. Най-често актовете са за? Както казах, устройство за замяна на ходовата част, липса на ограда, пътна строителна ограда и за замърсяване на околното пространство около строителната площадка. Като превенция срещу мръсния въздух, също така се извършва и ежедневно миене в столицата, когато времето позволява. Вчера се извършило миене в 9 столични района, днес в 7. Миенето продължава, може да проверите на сайта на столичния инспекторат, дали скоро ще бъде във вашия район, за да преместите автомобила си. По-късно ще бъдат представени от общината и електрически машини за метене, които ще се включат в почистването, а призива към столичани, ако имат възможност да остават личния си автомобил. Благодаря ти, информация на Карина Караниотова. Ние завършваме емисията с кадри от Червената планета. От НАСА разпространиха видео от кацането на ровъра Perseverance на Марс. Записът трае по-малко от 3 минути и е направен с 3 камери на апарата. Видеото е заглавено «Как да кацнем на Марс?» Кадрите са без звук. Микрофоните на марсохода са проработили по-късно. От Космическата агенция разпространиха запис с звука на вятъра на Червената планета. Марсоходът на НАСА се приземи на 18 февруари. След пътуване продължило 7 месеца и 470 милиона километра.
Още новини ще откриете на BNT News BG в мобилното ни приложение. От екипа ни хубав ден. Довиждане!